Отпусни се. Това е Стар Крайм. Аз съм Маделин Матлок, адвокат съм. Кога за последно си практикувала? През 1991. Разбирам, че 30 години изглеждат доста, но още съм почти напълно в час. Почти или може да се каже? Мога да съм ти полезна. Елате в конферентната зала, доведете и новия адвокат. Трябва да се учи от старши партньори, не от пенсионери. Нищо лично, Пери Мейсън. Матлок. Матлок. Сряда от 22 часа по Стар Крайм. Tell me, Той какво прави тук? Здравей! Изглеждате изненадана. Защо? Той не е детектив. Господин Чапъл е тук като консултант. Ще получи ли значка? Ние сме добър екип. Долината на смъртта. Понеделник от 22 часа по Стар Крайм.